Сезонът на Дева настъпва, когато огънят на Лъва се превръща в пепел, закотвяйки ни в подкрепата на Земята, връщайки ни към нейния ритъм и хармония, именно от 22 август до 22 септември. Сезонът на Дева е време, в което трябва да се въведе ред, да се подреди всичко по местата си и да се направят промените, необходими за подобряване на здравето и благополучието. Сезон 2025 година започва и завършва с две новолуния в Дева. Първото настъпва само часове след като Слънцето влиза в този знак, а второто – слънчево затъмнение в последния градус на Дева, което се случва ден преди да преминем в сезона на Везни. Това е много рядко явление, което сякаш показва, че нашите емоции, подсъзнание и скрити аспекти на личността ще участват активно в събитията през този сезон. Ще имаме много възможности да се освободим от стари ментални и емоционални модели и блокажи, както и да намерим практични начини да задоволим емоционалните си нужди в ежедневието. Енергията на сезона е насочена към почистване, външно и вътрешно, организация на пространството и планиране. Това е подходящ момент за учене и усвояване на нови умения. Умът на Дева е ясен и съсредоточен. Може да се обърне внимание на здравето, да се направят изследвания, да се подобри сънят, храненето,